Движим се по улица Тихомир. Така. Тихомир към Милосърдие отиваме. Имаме път с предимство и табела Т13, която пътя с предимство завива надясно. Тук задължително трябва да пропуснем приближаващите кръстовището от дясната страна. Идващите от тук. Точно. Завиваме наляво по улица Милосърдие. На първото кръстовище ще завием в обратна посока. Забележете, от лявата страна при излизането, при започването на маневрата, има паркирал автомобил в близост до кръстовището. Трябва да започнете маневрата от дясната лента, да навлезете малко по-напред в кръстовището, за да не ви пречи този автомобил, който... Този автомобил. За да може да извършите маневрата завиване в обратна посока, без да извършвате маневра движение на заден ход. Следващото завиване в обратна посока, тук вниманието е привлечено от завиването в обратната посока и се изтърва спирането на знак стоп.